Тътъл. И здравейте, играем Спаси Голд. Знаеш какво, аз няма да го снимам. Голд! Втори Голд ме спаси! Къде? Къде? На моста, миниране. О, аре и него пазим, и него. Да, пазиме го. И хора играем Save the Gold и ни пада Gold, ето го. Да. Някой си излиза, трябва да пази. Ще намаля графиките. Бити го. Бой! Не му давай да... Чай да сложим още една мина. О, пада. Не го взимай. Няма бе, и без това не свършват нарките и ще почнат да бият. Аз сложа още една минка. Без бой по мен пълна са. 10 тия. Много е готино бе. Имам ли я? Да, не снимам. И хора, тук играеме Спаси да Голд. Спаси да И ни Голд. падна втори гол, смисъл, той не е първият, там не е първият. Ти имат файрове и ханари, нищо не могат да ни направят. Ние тия имат само- вулкани това ги мели, бе. Имат само един рейлгън. И то е две. Да. Пак може да ме ланшотне с тройка. Не мога. Може, случва ми се. Много малък. 3 вулкана. Аз нищо не правя, просто стои и се крия. По-добре, аз да бях взел Беше взел вулкан. вулкана. Докато идва нещо да прави. Умря. Митко си седи в центъра и те не могат да го пипнат. И аз ще дойда за коментар. Ючев прави подсадка на Деприто. Голям. Нали имаме? Те дори не нарят. Ючев за нари. Да, бе. Фонда вече. Аз да правим гол това. Що винаги на камп ни втори гол? Не знам. Ючев сайдва да се злобва. И умря. И по дуприто, бе, той дори без нара, гледай го. Убия. А дъстото къде и какво прави? 8 двойката е най-надахан човек. А Само между той. другото, къде е дъстото? Ей го е тук е. Те прави сигурно някакви скилове човек. Пай фантом. Ето, човек двама изобщо ни нарят. Ето с вас е най-надахан човек. Знам. Само Да. той си това. Аз съм без нара, бе. Пуха ли? Писаря осата ме кил. Аз пръснем, аз съм жив. Мен, кой ми пука? Трябва да стани мой мала, защото... Това не може. Ма тия са прод за ето голд. Ми за моста много я, защото той е най-лесен. Всъщност е тук малко по-малко ми няма. Смята да е на тяхна страна. Да. Бог да е с тях. Абе, той Ючев много разминира, бе, някой трябва да Въобще не разминирва. Виж докъде стигна, бе. 4 умирания. Харарарарарара. Ама знаеш колко разминирва с... Пичи го! Остави го така да е в минус. Едми, но... Вити идиот. Как Оле! искаш да... Как го това за какво? Паси сада. Абе, той Ючев само там мина, бе. Той Денис беше... Защото значи няма мини там. Той Денис беше разминира. сложил много, той как ги разминира, ега. Това е мамо, какво гледай искаш? какво скилбой стреля да прави. Нищо не може. Да се да ела да хилна шепт. Да, той не е. Да, той е безплатна идеята. О, тия вече почти стигнаха до голда. Аз това ти казвам, много бързо разминират. Ама не можем да минем, защото голда пречи. Да. Аз минавал. Веднъж. Да, ама да не рискуваме, Ма а. бях... не съм мут. Ама Иван мина с мамут. Вау, копирайт. Паси. Спри го. Спрях. Копирайт. Шпирайт на тази зарбита. Честно. Аз може просто да не слагам музика. Аз ще го направя. Аз ако трябваше го мютна. Аз мисля да го направя с музика. Гледай, тия не могат да се покажат. И ще го направя на Мали Ючев идва да ме бие, а не идва. Бяга. Ние трябва да... Бой! Подсадка! Това подсадката.
Леле. То беше фантом. Абе, идва хора, се. скоро ще трябва да идем отпред. Я чакай. И как? Не, моля да се ти лагни, човек. Не можеш. Не можеш, не го прави. Паднал е на тъпо място, паднал е на Да, тъпо не място. мога. Ако беше малко по-встрани, щеше да можеш. Искам да падне още. То всеки иска. Някакъв трипъл готното. Топа, Ти много какво, бе? натъчен. Какво бе, ей, Лайнар? Леле. Жилка се надъхва с думички. Бити ги, бити Учев! Да не пипа мините. Бити Учев. Кой учи? Не му там. Аз не мога да бия демидж от там. Бро, не спри да стреляш, бро. Бой. Има две Бой, жени диктатор. достатъчно. Диктатор. Мамо. Мамо ви. Буркички едва са две. Давай на гиб. Мамо ви. Искам да направи място, че не мога да ги стрелям отгоре. Бой! Взимам го голда, до 2 минути го Аз взимам. че вас пъта ще го вземе това. Да бе, той не се Ма много те гледай ги надъха. с тия фантоми, човек. То с цяла една разминирана мина. Смисъл, Ма те тия няма. дори не Ужас, нарат, то бе. с тази игра ми иде тука. Дръпни се. Малко трябва да има насам. Що да не може да ги целиш отгоре? О, бой с тази игра. Бой по тази Като игра. са на моста, не мога хубаво да ги цели. Той дуприто дори не на... Да, наистина. И накрая той ще се ме Гледай, върта да, не глава. може да мръдне. Кой е ред мен? Бой, да не стигне до... О, не! О, Тук вече... Вече не мога. Не мога! Ние не три мога. бълка да ги правим на говно, човек. Така не е 4 от 2 направя. Не мога да писам с минал доста време вече. Охо, оттам идват. Ужас, аз казвам без... Първа и там. То съм... Аре Тига бе бе, човек! Спри си звука на тъпия Спирай телефон. се. трябва го. Ти... Айде, поючи. Аз вземам мазър на нас с твой, той няма смисъл. Стигна до минуса, човек. Да бе, те не могат да стигнат. Айде, 20 сега. Ние за всичко ги правим на говно, човек. Ирене да е. Не, това е тато. Ей, успя една мина. Стигна до минуса. Добре студиране нари. Някаква слава искам. Как на такива Филму, ай експерт. Бити го, бити! И тук... И то е качва. Ючев идва пак оттам. Карай, той... Иска да ме стрелне, а по-скоро ще падна от мапа. Давай, бой! Учив е важно. О, Борс, Борс зала се види. Сега какво ще вика? О, това года, да, сука, доблам, твой, двуголи. Чакай, той не е ли руснак? Да. Къде получил инвайт, като бил просто в английския чат? Може да играе на английски. Или по-скоро Ючев играе на руския чат. Гледай какво пише Ючев. След това при... Бой! След това битрите, бе. прави бъстал. Не, добри. Пак стигна до минуса. Борс золото тук ги нагибваш, човек. Ужас. Той както сега да много лесно може да ме ланшотне. Ек, ще паднеш на кралото. Аз ли? Ами аз като не спирам да стрелям, човек има отбут. Слава тук го е поканил. Я Може защо? на гейм сега с... на 3. Ужас. Мен ми свърши наците. Той учи в какво проблема, бе? На мен ми свърши нарата, трябва да стоя да скрия само. Да, как го бута? Капец. Мале, на кого ги прави, бе, тия човек? Няма пипаш миници, те са моите бе. Капец. Аре, включиха ми сценарите. Дай видя, продължали ми снимането, да? 8 минути вече. Ти. Хора да го направим нов рекорд. Давайте. А да бе! Четири Нали трябва да вулката си взимам селфита? И ми края трипъл голд. Да, бе, ако падне още А един. дъсто трябва да дойде да ме хилне, не ми се пуска аптека. Добре, убих Илчев. Пулъки. Мерси, Кендо.
Опа, къде тръгна? Нарите пак не О, свършват. Кембо, леко е. Защо трябваше да е рилгън? Ама той не може да ни оцени. Ма аз като съм с викинг много лесно може да Илчев, оценя. Илчев. Къде е? Има фантом, аз не мога да се покажа. Давай по Илчев. А, Илчев, добре. колко му да Тоба се вървиш, бе? самоуби. Флипнах един. Е, това е Hammer Искаш да XT. знаеш. Само... Добре, Hammer XT. Илчев идва. Ага. Как? Автоклик, вала, ван, ага. Тия път турци са стали, че свикат ага, бе. Лош Илчев, лошара. Тия само се показват и се скрият. Тия той почва да кемпи бързолата. Не може нищо да направи. И дай, Има да ваншот не само от тебе, май. само мене, ама това е предостатъчно. Да, какво е духа на кум. Той ми... О, викам, че още един гол. Не бях готов да се стрехна другата страна. Страх ме. Тук е потомството на мините ми. И чувство и тук пък и нищо не прави, чака да го убия. То той вече се става. Не. Мислите ли, че по някое време ще почне да сладват и да лепчат? Възможно. Те, оня камера пип на 3 мини и това не бяха пипата от 5 буbu. Хилвайте ме, че съм без нара, бе! Що не ме хилвате, бе? Просиш ли? Борзовата Гембо, Или ме? може... Не! не го гледа. Най-заедно, почти да спи. Ама след това има още един гол. Ми да. Нали? Кой ще паза може? Фантом Илчев. Учев, бутайте Илчев. Айде, стои. До тук ти беше фантома, брат. Ма то тук почти заминира, отминира на тази страна. Я толкова почитал заметил 2 гол. Че аз сега видял втория. Той нищо никой... Аха, чакай. Илчев, прави фантоми. Много иска, бе. Той яде деми. Дивко бие го, бе. Бия, просто там зарежда камера. Не О, забравяйте на бой. парко. Оня камера идва. Илчев, чуй даже. Поред мен този камер има много голям шанс. Мене васпата на М2. Той въобще не идва. Той в гол. най-надъха. Оле! Абе, Кендото, какво му става, бе? Ще му убият, човек, ако Кендото не се стегне. Той дъстото не се стяга. Аз не си бях гледал килата, ще да ма се дистрект. Бягай, бе. Майката стара ме тега. И золото ти Трябваше да минираме местата, където такова. се спамват. Да, не където могат да кемпят реогън. Вярно. Ето, да. Ето навсякъде. Карай, де. Се спамват там, знаеш колко бързо ще разминира. Ами, Бошко, аз се покажа. Пълна взял я Този скок беше феноменален. Той иска да излезе да сменя графити. Кой? Слава. Що? Еми, Бой, Митко! 3 вулкана. Не, мамут! Взимам! О! Добре, че бях стакнал мини там. Да, Виж ли човек. колко е добре. Аз минирах там, не ти. Аз ще умра. Мен за малко да ме убие рел. Аз ще умра. Стреляй по релсата! И аз се използвах. Ма къде е кендото и дъсатато? Взимат голда! О! Не, славата! Няма мини! Само тук ще сте. Бой! Няма да брат до тук. Няма да брат. Оба, аз съм без нари. Някой да се опита да прескочи. Не спира да стреля. Илчев идва! Илчев, бой по Илчев! Край, той год го взима. Релста ще му удари се. Релста ще му удари! О! О, да се чака само... Давай! Не, няма да спре. Никога. О, Това е да сте 3 вулкана, човек. И с графити едно и също. Слева. Така, почти О, взял. свърши ми Дикс. Смята. Без нара сме релсата ще ни убие.
Кемото е тук. Идват, взимат го. Не го взима. Кой по това да не ни оцели? Аз така. Не. Слава! Той се флипна. Не трябваше да го убивате. Илчев. Илчев. Оцели го 3 пъти. По славата, че той има много голям шанс. Да, виждам. Тия не могат да връщат. Доприто пак отказа, Нари. Аз трябва да сменям човек. Свършим диспейта. Ами да си го беше изчисти. Да занимавам. Всичко ми е за зъла по долу. Карай бе. Голяма работа. Аз го играя за фон. Да. Али Клилчо ще го качи. Ами аз ще го кача. Ето, тук що използвах първи реперки в битката. И това може да е единствения клип, който да ти хареса. Ооо. Аз, между другото, съм забравил да ти действам. Ооо. Не бе, само казвам. Няма смисъл. Ей, аз доста време съм ти гледал да ти хейтвам за пътата. Бой, Илчев, релсата, другата релса. Нямат никакъв шанс. А така дръжи го като бариер. Аре, трипа голто ми дропят само. Да бе. Горки е Илчев. Той Илчев май пак се откаже. Май няма аптеки вече. Има аптеки. Ето нереално викате. Това че е нереално. Еми явно. То си е на някакви готини места. Представи, че си 100 года да ни беше паднал и тук на този мост. Не съм аз сега на него. Щеше да е още по-яко. То няма никакъв шанс скоро да. Да бе, а представи си след това имаме още един да пазим. И през това време мисля, че може да падне още един. Сигурно. Не, взима го. Ама съм на път до умрел някой Ой. Илчев. Спокойно, аз съм го наточил. Окей, вече. Сукука. Какво бе допри? Какво бе допри? Някой дойде ме Той хилне. Илчев само докато стигне до центъра вече е използвал. Ами аз го точвам минимум 3 пъти. Бой. Не. Аз съм без нара, трябва да си. Той назад, ей. Илчев идва. Не, АФК е. Илчев АФК. И ти отдеват фантом много. Това винаги пред... Илчев нещо пише в тим чата, защото се спре и са пак играе. Добре, аз ще си изстрелям. Но ма кеви да ги гледам как си хабят народ. Ние също правиме. Удоволствие ми там. Мой ние прави същото. Но мен не ми пука. Релсата. Аз не си хабил нито. Аз до сега само една аптека съм И аз. Мен реалста сега ще му удари, ще му убили. И мен... Кажи на Кендо да ма хилне. Не! Кажи на Кендо да ма хилне. Кендо! Какво? Аз ще просто стрелям за малко да ми спрятат. Айде. Спрете бе, бах А ти. ти си с девска, какво ще спира? Но пак ти взема хилата, ако стреляш вече 4 минути, че да стреляш вече. И аз по толкова стрелям. О, аз на какво го правим? Те просто се там. Ами дай ти телефон, че аз нямам нищо. Я не веря в чудеса. Чудеса не държаш, това ще стане. О! Нямам тройка, нямам тройка, взема го. Взима го. GG. Ей, цейт. И поздравление на Илчев. Сега остава да пазим другия. Което се по-хубаво ще го пазим. Да. Дай че им сложа Защото там вече бях свършили мините. О, мен ма стрелят. О, умирам! А тук мините всички са мои. Всички мини са мои. И ето бе, Кембо идва да след това. Оттегляни. Беше зле, че влезе с мамутка. Аз ли бе? Не бе, той, Илчев. Да. Вие викахте, че нищо няма да направи. Той видя ли колко време нищо не направи? Ама... Аре, аз съм да пазя. Ама тия там нямат шанс обаче. Хем не му... Сторче. Ти път да мъкаш точно сега. Да, хора трябва да гъне. Махни бе! Бягай. Ма то много държи бе. Илче го хилва, бас ли войнара? Гол! Трети код е това. Къде? На базата ли? Не е в нашата база. Тяхната е. Тяхната. Дай ти да го взема.
Ама чакай, къде е в тяхната база? Еми, май на техния мост. Кенто май ще пробва да го вземе. Идиот О, е. да, тук, вижте, тук. Елате, някаква идея трябва да дойде на хил. Кендо ти дъстъпи са тука. Аз сложа една минута. Знаеш кога ще ги блокирам? Йоо! Не, мен така ще ме убият обаче. Не го взимай. Не бе, Кемо се влипна! Ама той без това няма мини. Той беше миниран. О, браво. Ей. Ама трябва да ми... То ще ме флипни, ще остана на мини. Митко... Поздравление на твоите Казах ви, име. че ще паднат вече 3 гола. Знаех ли, че ще падне трети? И аз ще... Мисля, че падне 4. Четвърто няма да. Айде, искаш. Трябва да мисля, че... Митко, за кове! Митко, за кове. За кой е? Ми трябва ми. Пази се малко. Не бе, защото ти го флипна ми се... Няма мини там! Къде? На моста! То отдавна няма мини там. Говорите към втория голд. Ми то Кендо го убиха. В смисъл... Ти го флипна. Не, преди това умря. Той затова тръгна така, йо. Ела тук, че ще убия. Какво че става ми скинтиш, не става. Тя за какво скин? Защото ни Успя да обръщани. скочи ли? Концентрирай къде Знам не до мога. фига ми. Ще ми създава работа. Да и бай бокусите. Някакви 3 гада, човек нормален. Но убихме! Колко ми не завидах! Сега може да се обвиняваш кучето. Аз само него ще бия, много ме дразни. Това е лошо, това е много лошо, това е много лошо. Вече не е въобще лошо. Не. То дори не нариса с аптека, бе. Еми аз ще Аз се искам да сложа законтря малко тука. мини, аз искам малко мини да сложа. Аз ще законтря тука да ги спирам на скок. Вече. Включва ти колко аптеки си включваш? Аз ли? Аз ти казах, че той накрая ще ме убие. Колко? Век. Аз само една. И още един лев, да тия се отказват, че бе. Бомби. Абе, колко време е вече, бе? Ами 40 минути. Рекорд. Не, пъти махни се оттам! Все Само нормално. Йорди е виж петорен кил. Ейц. Все нормално. Ще поставя една мина, колкото във всеки случай. Аз ще блокира скок. Има Титано Рейлгън. Титана май на М1 или М2, не съм според. На М3 е. Еми явно. С Тайгър. Не, Също не на М2. Ей, тели го съм. Какво като си Тайгър е бунак? От топа. Междуто мен, ако ме убият е край, мисъл, взимат го. Аз Това я тук ще трудно го... ще пази. Игочев, И аз Игочев, имам Игочев. мини там, ама не са от страната, от която идват от друга. В случай, че заобикалят. Човек ги биш. Там стига си крещява. Ми За дразни чужба я ме. по-силно отколкото кучето. Дразни ме. Това Рейлгъна с шанари тук стройки. Не Кажи, стига, че му че е колко гола да разход. е... Кажи, че му на колко гола са паднали. На 3 на 3 Илчев, титана. Войтко Илчев. Аз съм Къде познал. тръгна, бе, братле? Аз съм познал на... Искаш ли да правим някакви яки? Исках това да го поема Фантом. Чак да му се подигравам. Убиха ме пак! Живко изобър се. Старел са, дето кемпи е много мръсно. За малко да ме кил. И мене. Аз ще се крият за малко. Аз включих аптека. И Мак, Луи взяли голд и ви в жопу. Ей, Руснака е. Да, MLG Pro. Няма какво да направя, бе. Аз ще бил те и тук, ви оттам. Славата. Няма какво да направя, да, аз съм тука. Филчев. До тук си. Бутай. Дай му слагам мината. Аз нямам, имам само една мина. Аре бе, давай бе. И на ник... Славата. Не тръгна бе. Той е прилбор. Ей. Не. Милко, хилка! Окей. Някой ме азва, ама въобще не ми се обръща внимание. Известни сме, бе. Феймъси. Да, феймъс кес. Известен кес. Известен ги. Ето тук ако някакъв Рейлгън ме удари съм. До тук съм. GG. Още един ротари съм до тук. Няма никой да те удря, бе. 4 са! Ой, живо! Излагаш
Еми залаги ми за момент. Чисто бе, бутай го! Бутай! Бутъл бе! Ма... Стреляй го! Не, така, просто нямах Да, изстрели. трябва някой има хилни дъзата. Кембо трябва да ги държи. Той... Тия, които са умряли да ги бутат отпред, бе. Някой трябва да има хилни бе! Аз съм на 0! Дъсът тук какво прави? Аз ти глупа бе. Хилни има бе! Дъзата е бавно развиваш, 100%. Мен за малко да ме килна. Я да се разкарате от тука, мама ви мръсна. Бой! Ая, маха. О, край. Какъв край бе? Бутай го с всичко, каквото му е. Васпата накрая ще успия там, няма мини. Нади бе. Хилнеци ме бе. Тея, които са умирали. Ако ми заради... Пак ме убиха! Те се пълниха с релгани. 3 релгана вече Бутай имат. титона! Бутай титон! Бутай! Не! Васпата! Взимам го! Не успях. Много близко. Идвам обратно. Пилче! Тук вече го взима. Няма. Никак. Давай. Кой по този горе? Бой. Така, бе. Не, бой по там! Бой, то паш скочи! Там има мини безпокойно. Малко останаха! Той не може... Слагай! Да се хилвай бе, виж колко на колко. Така седиш там, слагай малко. Имам само една бе. Кой е нас Пак ще помогна. Колко хилът стана, бе. Да, пак трябва да изрязвам. Направи клип. Фантоми! За фантоми ли са? Да стоя с Ами тебе добре, бе. айде. О, сега спро да му... Зад нас! Не! Бой! Хил! Славата! Спокойно бе, там има мини. Има мини там, спокойно. Умирам! Не, крий се! Тук бях. Крий се! Умря! Взимат. Не го взимат Взимат. все още. Има! Не! Не! Да! Убиха ме! Отивай, Взимат го! отивай, стреляй! Държа! Дъзато не ми дава да се това. Пипнах още един. Не, бе! Не! Майка! Не! Не! Това беше Ооо! Спаси год някога. Скъпи зрители! С вас беше Mr. Perfect Skill, най-епичен спаси голд. Малка му на всичките панари. Флипвай се бе, Кембо, дето не хилваше. Да, ти знаеш, то ни нахилваха, човек. Да, бе, мен не ме кил. Не, само Кембото веднъж ме хилна и дъздото и веднъж не ме хилнал. И очевидно сега ще го банва.